Кой е президента? Кой е президент? За днеска. За днеска. Днешният президент кой е? Е, днешният президент не знам кой. Те постоянно ги сменят. Те постоянно ги сменят. Всеки ден. Той, аз не мога да ги запомня. Но президент, той ние ще се доредиме рано или късно. Ами аз вече съм готова за президент. Просто. Крайна сметка. И за това изчака да си изчистиш малко имиджа. Една година нарочно. Мария, съвсем умишлено. Не ти ли става жал понякога за хората, с които говориш? Очевидно това са хора с дълбоки проблеми. Замисляш ли се за това? Разбира се, че се замислям. Трябва да ти кажа, че много пъти след такива репортажи, колкото да ми е забавно и да съм в такъв образ, много е тежко, принципно, защото се срещаш лице в лице с някакви хора, на които наистина им е... Живота ги е подредил по този начин. Въпреки, че това е личен избор и аз твърдя, че никой няма право да съжалява никого. Просто живота ни е такъв, какъвто ние сме си избрали. И той представлява това, което ние сме избрали дори под формата на политици, под формата на управление, това, че ги има тези хора, никой не ги беше виждал. И всички казваха, ама къде ги виждаш, къде се срещаш с тях? И аз казах, бе хора, те са по улиците, те са там, клошари. Това е социален проблем. Ето, докато гледахме първото видео, един от операторите всъщност попита дали това е актьор. Да, не може да се изиграе такова нещо толкова блестящо. Няма нито един текст, който да бъде така подреден, толкова блестящо, така както може да го направи толкова живота. Толкова натурално изиграно. Не, така както живота може да го направи, не можеш да го изиграеш. Трябва да си супер добър. Искам в едно твое интервю казваш, аз съм като ходещо огледало, но малко криво, отразявам действителността и малко я изкривявам. Искам да питам, заради себе си или така го правиш всичко това? Ами разбира се, че заради мен. Иначе аз нямам. Иначе другия ми вариант е да бъда някаква отчаяна, мрънкаща жена, която не е доволна от нищо, от управлението, от живота, от света. Ами в крайна сметка това не е вариант за мен. Смятам, че всеки трябва да отговаря за живота. Тоест трябва да си прави филма сам. Всеки трябва да си го режисира по начина, по който му харесва. Ако тази жена е избрала с лилавата шапчета да бъде представител на петрола за България и да ходи по улиците и да го обясня така, окей. Аз просто виждам света такъв, какъвто е, го отразявам такъв, какъвто е. В смисъл това, че съм избрала да се забавлявам, отразявайки го си, е лично мое решение. Бивша манекенка си, има ли бивша манекенка? И втория ми въпрос, защо си омъжена за актьора, не за футболист? В крайна сметка спазва и сега някакви принципи. Еми аз никога не съм ги спазвала, даже като модел бях супер странен модел, бях с къса коса, не знам дали си ме спомниш. Супер си къса коса, красива, седи, черен матка, да. Грим, изобщо не се вписвах по никакъв начин във всичките стандарти още тогава. Тогава разбрах, че това е диагнозата и тръгнах да си изследвам. Няма смисъл да, няма смисъл за да се съпротивлявам, какъв футболист просто. Не, никога не е ставало въпрос за такъв избор в живота ми за футболист. Аз съжаляваш разбирам тези хора. Си? Не, как ще съжалявам за избора си? Не за Силвестър, за изборите, за това, които си правила в никога, живота. Никога. Всичките избори, които са ми се случили в моят живот, са ме насочвали в някаква посока, която е лично моя, която е уникална и удивителна, и за което аз съм изключително благодарна. Силвестър и Давид, може би, са най-хубавите така посоки в живота ти. На какво ви научи Давид? Вече като майка знам, че детето учи на много неща. Ние само си въобразяваме, само че го учим на нещо. Само си въобразяваме, че учим, да. Давид ме учи на любов, на истинска. На толкова съкровена истинска любов, че то не може да се опише с думи. Просто знаеш какво е да ти се усмихне детенцето и направо ти падат всякакви пердета, чудеса и изобщо всичко, което те е натоварвало и безобщо не мислиш за нищо, само си мислиш за чистата любов, така каквато я виждаш в очите му. И единственото, което може да направиш, е да се научиш как да се върнеш към това. Нищо друго не може да направиш. Само да се върнеш към истинската любов. Какво искаш ти да дадеш на Давид? Последен въпрос, въпреки че можем да си говорим. Може много дълго да си говорим. Следващата събота отново. Ами ние с Давид си имаме много интересни разговори. Той е много напред с материала човека. Каза, мамо, благодаря ти, че ме избра да съм твое дете. Аз ти избрах, защото много те обичам. На такова ниво са ни разговорите. Ние вече сме се разбрали явно на някакво друго ниво, за какво ще става въпрос в този живот, така че аз само следвам знаците. Нищо друго не мога да кажа. Мога само да кажа, че ти много добре знаеш какво означава това, да ти се появи това чудо в живота. Поздравявам всички, на които им се е случило и на тези, на които ще им се случи. Благодаря ти много, Мария. Аз ти пожелавам да следваш знаците и да те видим отново скоро на екран. Аз ти благодаря, че те виждам на екран. Липсваше ми. Липсвахме си и двете. Благодаря ти много. Успех на ефира. Мерси. А на нас ни останаха най-женските минути в предаването. Ще си говорим за красота. Тук ще има специалисти по красотата. За какво става въпрос? Останете след рекламите и ще разберете. We'll be right back.